Първият задължителен държавен зрелостен изпит по български език и литература за 12-ти клас ще се проведе утре. Новите промени, които са въведени през тази година, една от тях е това, че на всички участници в държавния зрелостен изпит по време на провеждането му ще бъдат неползвани, ще бъдат отнемани по-точно завременно мобилните устройства, мобилните телефони и всички технически устройства, с които те разполагат. Единствено ще разполага с телефон за връзка директора на училището. Освен това, с всички училища ще бъдат, това не е ново, всички зали се наблюдават, ще има видеонаблюдение. Новото е, че избрани определен брой училища ще бъдат наблюдавани онлайн от нас и съответно от Регионален инспекторат по образованието и от Министерство на образованието и науката. И мога да кажа, че това в общи линии са новите неща. 2455 ученици от Старозагорска област се очакват да се явят на матурата, сочат данните на Регионалния инспекторат по образование. 2455 ученици за първи държавен зрелостен изпит на 18-ти, на втори държавен зрелостен изпит по избор от учениците, който е на 20 май, а са заявили 2497, а за трети държавен зрелостен изпит, той е по желание на учениците, който ще започне в периода от 26 до 31 май, са заявили 25 ученици. От всички тези ученици на този етап са недопуснати 171 ученици. Съответно, служебните бележки вече са в училищата и трябва да бъдат и зрелостниците, защото все пак те утре са на изпит. Изпитът започва точно в 8, като в 7:30 учениците трябва да бъдат в класните стаи. В рамките на един час след започване на след началото на държавния зрелостен изпит, до тогава нямат право да напускат работните си места, след това ще могат естествено да ползват туалетна, да пият вода. Така, приканваме учениците да не носят много храна за този изпит, все пак те са на изпит, трябва да се мобилизират и да покажат всичко, което знаят. И в този час, след този час, в който могат да излизат, съответно могат да се подкрепят. Ако има деца с заболявания, във всяко едно от училищата има осигурени медицински лица, така че да се обръщат към квесторите за помощ, дано да не се налага. Утре ще бъде и външното оценяване по български език и литература за 7-ми клас.